Резултатът е равен. Все още един на един. Уважаеми дами и господа, приятели на спорта. Може би по-друго решение е. Видите сега какво ще има, така се не. Ниска топка и удар и това е аут. Не случайно тези двори са на финал. Чудесно. 100% адреналин и високи градуси. Тук в зала Бойчо Брънзов. Напрежението ескалира. Атаката все още е на Себър. И аут. И да видите как ще стане утре. Много добре изпълнение. Малка грешка, това какво ще даде и два гол. Това е гол. Бургас Спорт отделязват. Това е край! И това е край на нашия финал, уважаеми дами и господа! Уважаеми дами и господа, скъпи приятели на клубова! Вашите бурни аплодисменти са носителите на купата на малките майстори 2014 година! А именно! Футболна академия Бургас Спорт! Аплодисменти! Аплодисментите са за техният старши треньор Антон Спасов, разбира се, на малките майстори. Аплодисменти за тях! Дигнете високо купата! Нека да дадем и грамотите на останалите отбори, нека всички футболисти да останат така в редиците. Медали за треньорите.